Да ме държи? Да. Успешно натисна нещо. Там па има някаква кола и не ми дава. Да, а там пък стълба. Абстрахирай се всичко. Този път бил много бърз и този не ми го даваш, дете има 3 завоя, дете ми е позволил да ги... Нищо, пак 3-3, кой ще ги дава? Ето като е голямата дупка. Не така по-добре и ще ги научиш. Абе, отнаща ли подрънква нещо? Не, там ще. Пренавива май. Тук е много лаган този вън. Много пренавивам, бе. Ей, как се здравна. Доста скапа скутер. Трябва по-малко влана и повече газ. Обаче като искам да тръгне... Проекция да бъде леко да въртиш. Не, тия съм много... Да, всъщност не беше. На другия проект по-бавно. Да, няма къде. Едно яко ще стане ти. Трябва практика. Трябва практика. Той не трябва по-бавно, аз какво съм се засилила. Да, и е там на това, където ти удари бронята, там по-бавно гледа. Добре. Аз къде отнесох коня? Да, там където пак ще да бъдеш. Това беше много неказарно. Абе, какво ти пука, бе? Направо ме викаш лекичка. Ето коректно, ето коректно. Пак не е какво трябва. Не, какво трябва. Ти за пръв път ти Пак написал. показахме. Да. Та букази изключени ти? Изключени ти е букази. Те си вечно изключени. Защото нали там... Сложихме шпера, направо разкачихме естето и... Това беше перфектно. И сега на това лекичко. Ами тая не смея. Брой. Не, много е някакъв
също ми идва много. Не си го усещам. Да, това ти си го усещаш. Да. Пъти да обясня ти колко ти да гледам това някакво отвътре, ако... Отвътре, ако не ти идва някак. Верно пренавиваш. Да. Защото ми струва, че не ми е достатъчно мощна кола. Просто малко. Та дупка разваля всичко. Въпреки, че той пак е много близко. Пренавих. Пак пренавих майко. Какво правиш сега? Не знам. Чакам да се снима. Почна викам. Почна виколка. Няма да изляза. Това беше май. Този май го познавам, това май е имала, не знаех, че е такава кола. То сега срещу мене ли ще кара? Нещо дрънкал, да? Аз не мога да разбера точно... Не, аз още не мога да свикна на цялата писта, смисъл странна ми е. Това беше перфектно. Какво било? Това беше перфектно. Има още какво се желая, ама... Кога ще науча? Какво не голи да добре? Нещо не ми стигна къста накрая да пробвам да... Нищо чакай пак. Леле, сигурно ще им писна от моите некадърни опити, не мога да си карат, защото съм взела цялата писта, ама много ми се кара, много искам да се науча. Ето влиза още един. Влиза още един ли? Да. Ето 30 само. Аз не искам да излизам. Много съм досадна, ама... Поне излизай какво? Ще трябва да ми изтърпите. Те са карали, а мене ми се кара.
много е засилваш. На първа, примерно. Не, на втора пак ще справя, ама... Ето, вижте по-добре. Да. Напълни се спята. Трябваше да вземе каските. Ау. Защо гледам винаги към пясъка? Голям съм идиот. Почти нищо не виждам, но добре. Лекичко, красичко. И да си охлади малко питанка. Мамина тя как е мъча. Айде, мамо, ти можеш. В другата седмица ще ти сложим и хидравлична миличка. Слушате? Значи искаш миличка да ти Барбара, ако ти влезло. Пренавик. Кога ще обича това пренавиване, бе? Кога бе? Сори, чичка, ама аз угаснах. И сега позволява на отколо. Аре, слизай от пистата! Не, бе, то виж, ти къде няма правиш спокойно. Ей, какво вика, нямам проблеми спокойно, те хората искат да карат. О, перфектно. Не чак перфектно, но има какво да се желаш. Нека. То пренавих. Ако казваш, стотен път нещо. Там много я засилваш. Тук В ли? началото на този завод. На оня там ли? Да, много Ами, я защото ми засилваш. се струва голям, няма ми стигне, че си мисля скоростта да го изкарам целия. Прой пак на втора. Влязохме в прекъсвачи, някакви. Прой да я пуснеш на втора по-бавно. Ми на втора по-бавно няма да има, си мисля. Не знам, това ще видим. Пробай. Освен на първа да го Не на изкарам. първо, на втора прой. Той иконов ми казва да карам. Стига ли! Да, Кога той ще ще прави науча? Те ще правиш 360 да продължиш, какво? То си вече неадекватно изхвърлено от всякъде. Няма да се разберем така. Искам като направя една обиколка без да ми изхвърли на препусна завой и да ще ми рязам и ще хода. Ама такива неадекватни работи, моля ли са? То завъртане, то пренавиване. Няма да се разберем така. Пренавивам. Тая канавка, това е голяма. Да пробвам викаш Да, по-бавно. по-бавно. Има как по-бавно. Още малко. Айде, дай. Горе се получава. Не стига. Браво, Селфи, точно е така се прави. Страшен те
Аз не чувам стържене. Много неприятно се чува. Верно ли? Сигурно гумите. Знаеш какво направи? Една охлажда с тубиколка. Добре. На втора, на трета без газ, просто да си охлади, да има поток насреща. Добре. Има подрънкване от генерацията, ама. Стържеш звук. Чуваш ли стържеш звук? Не. О, да носичко ми е наред с колите, да не искам да стържеш звук. Стържеш звук, вика, аз не чувам нищо. Обаче миналия път, като ходихме на полигона и помниш ли как се разкрака? Това беха А повдигачи. сега, като ни дам толкова зори, малко като я охлаждам и другото, което е, сипахме масло, като казах, че маслото малко е понамалява, ама няма кой проверя. Толкова мога само да карам. Айде една охлаждаща обиколка, Петрук си пожела. Ама тия деца не могат така да притичват, представя ли? Да, много грозно. Айде, питанка малко да охлади. Айде, мамо, охлани малко въздух. Леле, аз като първия път, като излязох и после спираме там, и понеже не съм я охладила и не подам леко гъщица за такова помпата водната, както обясни Петруци. И само, леле, гледам температурата минава средата и вече край си имам цялата, защото това ми е... Това ми е като някаква фобия, нали, с стария мотор прегряваше по едно време. Леле, като ви да прегряваща кола. Леле, само като видях, че мърди веднага, щях и паника, щях да изкачам да отварям капака. Той вика спокойни и като натисна гъщиците, тя си охлади. Много ми е умничък, много разбира. Леко гъде обучи. Малко Няма ковчерка, май. малко е мокра. Айде, мисля, че мина една охлаждаща е там от началото, вече се почва. Да се учиме. Аз не чувам скърцане, ти чуваш ли скърцане? Не. Айде ти забой по-трудно се взимат по нормалния начин. Видей като мина по-бавно как почти го взе. Ами... Няма ами. Да знам, имаше нещо такова, като че ли. А що не мога да просто преценявам. да тръгнеш да предадаш малко преди завоя. Ами, преди завоя трябва да имаш ръчна да дръпнеш, ти блокират колелата и да тръгне. Аз преди завоя, ако тръгнеш, ще направя... Не, също нямам. Брой преди завоя. Да тръгнеш. Точно като тръгнеш да влезеш завоя, точно преди да тръгнеш как е завоя така, ти нека е от тук така да почнеш предварително. да предварително. Ама, може би трябва да помръдам с волана и с повече газ, не знам дали ще мога. Пробвай. Това съм го правила само на широко. Правила съм го само на широко при... Като съм си карала вечер, като е тъмно в Люлин, примерно, а там са 3 платна. Ето тук е може да излязеш. Не, аз съм Това, говорите по принцип. Защото според мен това се получава така. Трябва да забиваш максимата към... Към бордюра? Да. Според мен по-рано трябва да излязеш. Не, пак! Аз си любим И сега броня на правя. Ето тук идеш. Къде е оттам? Отзад. Къде е отзад? Отзад. Дай назад.
Нели? Банката ти отиде.